Искам да ви запозная с интерфейса на ангажора с два основни термина. Това са Topic и Mention. Следим трите бутона до къщичката най-горе – Inbox, Insight и Performance. В Inbox се намират всички меншъни на акаунтите или ключовите думи, които следим. Mentions в ангажора означава информационна единица. Това са всички постове, твитове, линкове, лични съобщения, които получим или изпратим. Всяко едно от тях се запаметява отделно като отделен mention. В Insight са всички анализи за следените профили или ключови думи по определени параметри. Performance дава информация за това колко активни сме ние и другите хора в проекта. Да отидем в Inbox и да видим всички меншъни, които имаме за определен период. Виждаме, че в календара можем да варираме датите. Зарежда се примерно меншъни за миналата седмица 5100 и нещо. Меншъна сме имали last week. Това можем да променим периода. Освен Inbox, където са всичките меншъни, имаме Private Messages, които са всички лични съобщения, които сме обменили с юзери, както и Outbox. В Outbox са всички mentions, които сме изпратили за съответния период, както и всички schedulnати меншъни, които сме планирали за някакъв период в бъдещето. All Mentions в ляво сумира Inbox и Outbox като общ меншън. Има няколко други параметри за сортиране на меншъни, те в момента не ни трябват. Да отидем в Insights. Виждаме, че се появява меню България и 5 фолдъра. България се нарича проекта. Всяка държава в Share Europe Online е отделен проект в ангажора. Това е като кодиране. Всеки проект има възможност да следи до 5 topics. Topic в Engager значи фолдър, в който насипваме mentions по определени search критерии. Примерно тук виждаме Topic APO и Representations, в който следим само нашите социални профили. Topic Taking the Online Pulse, това са меншъни, които излизат по ключови думи. Има Topic Looks и така нататък. Отидем в APO и да видим данни само за този топик. Ще говорим за данните на по-късен етап. Вижте само менюто в ляво, в Overview и така нататък. Виждаме, че в този топик следим 4 профила. Ако сменим на Representations и отидем в другия профил, ще видим, че там също следиме 4 профила. Това са социалните профили за репа. В Performance е нашата активност в ангажора сортирана по топик. Примерно виждаме, че в момента сме на Topic APO, в ляво виждаме менюто Activity, получаваме данни само за нашата активност и ако отидем в дясно, получаваме меню Team, там можем да видим кой колко време е прекарал в ангажора от всички други страни членки и да си сварим часовника. Примерно, ако ние прекарваме по-малко време, отколкото прекарват испанците, което е много лошо.